Това още един автомобил под Dolphin Extreme. Добре. Ще става собственика да разкажеш за него. Здравейте. Нормална 156-тица, 99-та година. Нормална. Беше двулитров Туис Парк. Благодарение на Павел от Екстрим, който ми пусна мухата. И на Боян, който беше пионера в тази област. Вече с двулитров 5-цилиндр турбомотор от Фиат Купе. Освен да не е. Съответно в момента от Фиат Купе. Да живее Фиат Купе тогава. В момента е с чип, челен кулер, стандартната турбина за сега, стандартния колектор. Има уникален филтър Ратерска гъба. И това е общо след това за сега. Предвиждам и други промени. Но естествено всичко зависи от финансово. Колата е мерена на Дино. Това е всички карбон. На Дино мощността беше 236,1. С оригиналния кулер, не с новия. Това е. Общо взето. Не поям да си го. Саше? Ако някой иска да пита нещо, Саше, сега е момента. Капака, моля се отваря, капака. И звука, и звука. Капака, отваря ли се? Хайде, дай да видим тогава. А пали ли? Дай да пробваме. Чакай, приятел. Ми... Алфите вече пошнаха със светлини двигатели. Защото... Че... Алфисти... Добре дошли в... Ой, няма ли да запаля? То така и аз съм я виждал в интернет. Скъп бензинът вече. Това е нещо пак. На метален колбор не паша да влетя 200 коня, колко да бутне 50. Стане стой. Порядът е сега. Добре, а що си чих сам с италянски мотори, с такива святови мотори? Добър въпрос. Да, нали? Ай си. Кай ти му това момче да помня да чуем? Айде, кажи му, Иване, какво да хана? Аз ли? Не стига ли, аз на халфвам достатъчно сега. Дали ти си организатор? Да, да, да. Да, да, да. Брат, че мога да е за...